Здравейте, аз съм Андрея, това е моят баща Тати. Аз те го наричам Тати. Ама ти си го наричаш. Не съм ли баща ти? Ами да, аз си го наричам Тати. Обърни се обратно. И- Обратно не бе, то отпред ти е камерата. Да, знам. Не. Защо не бе? Не, аз съм ти го такова. И Тати сега ще ме снима как правя гимнастика. Няколко неща мога да ви покажа. Тати, започвай да снимаш. Това да го наричам. Както ще да е. Това е стоеш. Там да помете колата. Това е странично колело. Страничен шпагат. И накрая е люлката. Най-любимото ми нещо е люлката. Готово. Мога да ви кажа и бебешка люлка. Така. Сега. От мен е чао. Много целувки.